Негативен рекорд. Повече от 100 души жертви на вируса в България за 24 часа. Каква организация е създадена в поликлиниките за прегледи за пациенти с COVID? След като даде отрицателен PCR тест, премиерът Бойко Борисов се срещна наживо с колегата си Зоран Заев. Възможен ли е пробив в разговорите между София и Скопие за преговорната рамка на Република Северна Македония? Защо Доналд Тръмп уволни министъра на отбраната Марк Еспър и още кой все още не е поздравил Джо Байден за изборната победа? Здравейте, с обедните новини по света и у нас във вторник. България регистрира рекордно висок брой смъртни случаи. За първи път от началото на пандемията жертвите на коронавируса са над 100. Рекорден е и процентът на заразените. Болници в страната са на ръба на силите си. На фона на поставените фургони за триаж на пациенти, лечебните заведения все още чакат да им бъдат доставени антигенни тестове. На места се обсъжда разкриването на така наречените червени коридори за консултация на пациенти с съмнения за коронавирус. Още за тревожните данни и за мерките у нас от нашите репортери в страната. Първо към София и Цанка Николова. Добър ден! Добър ден. Два рекорда отчитаме днес и двата са негативни на процент заразени и на брой починали. За последното денонощие 43% от изследваните са заразени или от направени повече от 8800 PCR теста, 3816 души са носители на вируса. В болница са повече от 4000 души, като 270 от тях са в интензивни отделения. Рекорден брой починали регистрираме днес 106 за последното денонощие. А иначе, за да се облегчи ситуацията в лечебните заведения, пред болниците бяха поставени фургони, като този зад мен тук в болница Царица Йоана. Той трябва да има възможност за безплатни антигенни тестове на хора с симптоми. За момента те са за сметка на болницата. Вчера получихме сигнал, че фургонът не е работил, но към момента пациенти се приемат. Персоналът в фургона обясни, че грешката е била техническа и днес всичко е наред. Иначе такива фургони има пред Пирогов, пред Александровска болница, а в столичната болница Света Анна има обособен на триажна COVID зона и повечето болници в страната вече имат фургони или обособени триажни COVID зони. Вижте подробности в репортажа. 17 PCR и 13 антигенни теста са направени в първия ден от работата на изнесения пункт тип фургон, който беше монтиран в петък пред университетската болница в Пловдив. В другата пловдивска болница Свети Георги също се предвижда разкриването на такъв пункт. В университетските болници Канев и Медика в Русе има обособени места за пациенти, но за сега те работят само като триажи. Тази седмица откриваме още два пункта пред, т.е. ще станат общо 4. И всъщност ще изнесем част от специалистите, които да преглеждат извън сградата и с нетърпение очакваме антиген тестовете, за да можем да ги и тестуваме. И в болниците в Сливен и Ямбол все още не се правят бързите тестове за изследване на пациенти, въпреки че разполагат с места за триажи. От лечебните заведения очакват тестовете да им бъдат доставени. Двете големи болници във Варна, Света Анна и университетската Света Марина имат фургони за диагностика на болни с симптоми на COVID-19, но те все още не са оборудвани и не работят. Триаж в болница Света Анна има още от средата на март, но от здравното заведение заявиха, че фургонът ще се ползва само ако пациентите се увеличат драстично. Повечето лекари смятат, че могат да се доверят на антигенните тестове. Бързи, ефективни, не чак толкова много супер качествени, какъвто е PCR теста, но PCR теста, ако е взет днеска, той чак утре вечер идва резултата. По отношение на антиген тестовете имам информация пак от нашите пулмолози, че съвсем скоро се очаква Европа да ги приеме като алтернативата на PCR-а. Русенските лекари настояват да могат да приемат пациенти за болнично лечение на базата и на антигенните тестове.
В Пловдив вече има определена сграда, в която ще се разкрие кабинет за COVID пациенти. Там ще има дежурни общопрактикуващи лекари. Това се случва в изпълнение на заповедта на здравния министър до болничната помощ да се включи в борбата с епидемията на първа линия. Кога ще заработи кабинета и как се приема идеята, ще ни каже Нели Ангелова сега. Добър ден! Добър ден! 392 са новите случаи с COVID за последното денонощие в Пловдивска област. На този фон днес в града се обсъжда идеята на Здравното министерство за разкриване на COVID кабинети към общинските ДКЦ-та. За момента е определено помещение за това, като то е извън сградата на бившата втора поликлиника. Така се спазва изискването. Пациентите, които са с съмнителни и имат грипоподобни симптоми, такива, които са подобни на COVID, да не се смесват с другите болни, а и здрави пациенти, които идват само на консултация. Помещението обаче се нуждае от ремонт и от оборудване, така че ще отнеме минимум 2 седмици то да бъде пригодено за целта. В ДКЦ-2 работят 30 общо практикуващи лекари. Тази сутрин те се срещнаха с управителя на здравното заведение, за да обсъдят именно тази идея. Чуха се различни мнения и те не стигнаха до единодушен отговор за. Напротив, чуха се мнение, че не е редно те да правят антигенни тестове и предупредиха, че нямат защитно облекло, за да се срещат с пациенти с симптоми и след това да преглежда здравите си пациенти. Нека чуем повече от самите тях. Моята идея за създаване на COVID-зона е да се отдаде зелен коридор на пациентите, които преминават през общо практикуващите лекари суспекти за COVID. Не говорим за изследване на антигени, а говорим само за прегледи на пациенти. Да се пригоди като триажен център с всички необходими условия за преглед на такива пациенти. Тоест, наличие на кугел, наличие на рентгенов лаборант, клиничен лаборант, лекар и доколкото разбирам, общо практикуващите лекари няма да имат нищо напротив, да дежурят в такъв кабинет. Идеята по принцип е добра за обособяване на кабинет, но ако има и лекар, който да приглежда в самия кабинет и който да насочва евентуално при необходимост за тестове. Ние не сме спряли от март месец да обслужваме и да лекуваме пациенти с болни от COVID, плюс всички карантинирани. Нашето работно време, освен 5 часа в амбулатория, поне още 5 часа телефония, защото ние всеки ден трябва да чуем всеки един пациент. За сега сме намерили нашия начин и смятам, че се справяме много добре, защото все още няма пациент консултиран по телефона и лекуван по този начин, с който комуникираме, който да е починал. И това, което трябва да добавим, е, че в този момент тече и заседание на областния кризисен щаб за Пловдивска област и там всъщност ще решат какви ще са новите мерки за града и областта след 12 ноември. Нашата информация е, че дистанционно обучение ще има в следващите 2 седмици, като то ще бъде за учениците от 6 до 12 клас. Благодаря, Нели Ангелова, с информация от Пловдив. И към Варна сега, където от сряда 20% от легловата база на всяка болница ще се използва за лечение на пациенти с коронавирус. Ако ситуацията с заразените се влоши, здравните заведения трябва да имат готовност да разкрият още легла. Днес областният кризисен щаб във Варна ще заседава заедно с управителите на 2 от ДКЦ-тата, за да се обсъди възможността да се открият така наречените червени коридори за консултация на пациенти с симптоми на коронавирус. Каква е идеята? Ще ни каже Петър Дойкински, когато включваме на живо сега от Варна. Добър ден! Добър ден! За да се облегчи натискът върху здравната система, 2 от ДКЦ-тата във Варна ще открият така наречените червени коридори. Това не означава, че всеки жител трябва задължително да потърси помощ в ДКЦ-тата. Това ще става единствено след консултация с личния лекар. Ако той прецени, че пациентът има нужда от такава консултация, ще го насочи към специалистите в ДКЦ-тата. След консултацията лекарите ще преценят дали хората да бъдат пренасочени в лечение за лечение в болница. На срещата днес, за която и вие споменахте между областният кризисен щаб във Варна и 2 от ръководствата на ДКЦ-тата, ще се уточнят часовите пояси на червените коридори. Идеята е
през делничните дни пациентите да бъдат пренасочвани за консултация към ДКЦ Чайка, където ние се намираме в момента, а в почивните дни те да бъдат пренасочени към ДКЦ Света Климентина. Ако във Варна и областта се увеличи броят на заразените и той достигне до 600 души на 100 000 население през следващите две седмици, всички болници ще се наложи да разкрият до 50% от капацитета си за лечение на пациенти с коронавирус. По подобие на Пловдив пък се обсъжда вариант да бъде една от болниците в областта да бъде изцяло за пациенти с коронавирус, но там проблемът е, че има недостиг на медицински персонал. Здравните власти, разбира се, трябва да решат този проблем. Благодаря ти за тази информация, Петър Дойкински от Варна. Премиерът Бойко Борисов е преборил коронавирусната инфекция. Това стана ясно от пост на премиера в социалните мрежи. В публикацията той пише, че и вторият му PCR тест е отрицателен. Краят на карантината на Борисов позволи среща очи в очи с премиера на Република Северна Македония, който пристигна у нас. Посещението му в България е във връзка с срещата на върха на страните от Берлинския процес, чието домакин са съвместно двамата премиери. Вниманието е насочено към разговорите между София и Скопие за преговорната рамка на Република Северна Македония. Днес във форума на най-високо равнище участие ще вземат чрез видеоконферентна връзка лидерите от Западните Балкани, както и тези на 7 европейски държави, сред които Франция и Германия, както и председателя на Европейската комисия. Още за акцентите в разговорите и детайлите около срещата на върха сега от репортера ни Милена Кирова. Добър ден! Добър ден! Като съвместни домакини министър-председателя Бойко Борисов, както и премиера на Република Северна Македония Зоран Заев, ще отправят приветствие към останалите участници в видеоконферентната връзка по Берлинския процес. Като голям успех на процеса тази година се счита подготовката на два документа. Първия е свързан с общ регионален пазар, тъй като знаете, че региона на Западните Балкани обхваща пазар от повече от 20 милиона души, а втория документ е свързан с зеления дневен ред. По този начин страните от Западните Балкани ще бъдат приобщени към стандартите на Европейския съюз. Именно това е целта и на Берлинския процес. Основните ключови думи, с които се свързва той, с добросъседство, сигурност, икономическа свързаност, както и просперитет. По-рано през деня външният министър Екатерина Захариева заяви в ефира на Българската национална телевизия, че повече от една година нашата страна настоява Република Северна Македония да спазва договор за добросъседство по-интензивно. Какво каза още тя, вижте. Това сатанизиране на България, че тя е единствената държава, която има претенции към тях за придържане към критериите, за изпълнение на критериите, също не е съвсем вярно. Нека наистина да се опитваме да изпълняваме този договор с дух на добра воля, каквато е целта на всеки договор, да не говоря за договор между две държави. Вместо да се опитваме или как да заобикаляме разпоредбите му, или как да отлагаме тяхното изпълнение в случая с комисията, или да търсим вина там, където я няма. Ние искаме да видим всички наши притеснения, всички наши опасения, че договор не се изпълнява в преговорната рамка. Искаме да видим договорката за езика, искаме да видим ясен текст, че те няма да имат претенции за малцинства. Искаме да видим хоризонталния критерий на добросъседство. Има такъв по-общ текст, но ние сме предложили засилване на тези текстове в преговорната рамка. А след видеоконферентната връзка се очакват и официалните изявления на министър-председателя Бойко Борисов, премиера на Република Северна Македония Зоран Заев, както и канцлера на Германия Ангела Меркел. Всичко това можете да проследите на нашия новинарски сайт, както и в следващите емисии по света и у нас. Благодаря. Информация на Милена Кирова. Премиерът Бойко Борисов с пост в социалните мрежи за 10 ноември. В профила си във Фейсбук той пише, че тази дата промени съдбата на България и на всеки човек. Борисов отбелязва, че страната ни стана член на НАТО и Европейския съюз благодарение на много работа и консенсус, както между политическите партии, така и в обществото. Трябва обаче да помним, че през целия преход имаше една партия, която водеше последователно България към фалити на банки, хиперинфлация, купонна система, режим на тока и европейска изолация. За мен като демократ по душа най-голямото постижение на 10 ноември е свободата на избор. Бъдете свободни, но и отговорни, допълва още премиерът Борисов във Фейсбук.
Преди 31 години на днешната дата започна преходът на България към демокрация. Надеждите за справедливо общество на свободните граждани и свободната инициатива за социална България, каквато е заложена в Конституцията, не бяха материализирани. Извървяхме дълъг път, който отведе родината в обединена Европа, но разпиляхме огромна част от човешките си ресурси. Това написа президентът Румен Радев във Facebook профила си. Разочарованията разколебаха вярата на обществото в собствените му възможности да постига високи цели. Три десетилетия след началото на прехода, корупцията замени идеологията, а законът все повече се отдалечава от морала, се казва още в цитата. Да спрем да прокуждаме докторите и медицинските сестри зад граница, а болните да разчитат на подаяния, да съберем отново семействата, които днес търсят препитание в чужбина. България не е бащиния на шепа безсъвестни политици и олигарси, а общ дом на всички българи, пише още президентът Радев. След 6 седмични сражения, лидерите на Азербайджан, Армения и Русия подписаха споразумение за пълно прекратяване на огъня в Нагорни Карабах. В Азербайджан празнуват споразумението, в Армения новината предизвика ожесточени протести. Демонстранти штурмуваха парламента в Ереван. Повече за обстановката от Биляна Бонева. Добър вечер, уважаеми! От разстояние и виртуално беше подписано споразумението, което слага край на огъня в Нагорни Карабах. Споразумението слага край на огъня и военните действия в Нагорни Карабах, считано от полунощ. Според споразумението, Армения и Азербайджан спират бойните действия на заетите в последния месец позиции. Руски миротворци ще бъдат разположени в зоната, свързваща Нагорни Карабах с Армения. Миротворци ще изпрати и Турция. Азербайджанските бежанци ще могат да се върнат в Нагорни Карабах. Подписах този документ с щастие и гордост и искам да поздравя всички хора на Азербайджан с историческото събитие. Сложихме край на един дълъг конфликт между Армения и Азербайджан и край на окупацията на азербайджанските земи. Арменският премиер не присъства на виртуалната среща, но също подписа споразумението. Текстът е неизразимо болезнен за мен лично и за моя народ. Взех това решение в резултат на дълбок анализ на военната ситуация и на оценката на хора, които са запознати с нея по възможно най-добрия начин. Това не е победа, но не е и поражение. Споразумението предизвика хаос и недоволство в Армения. Стотици штурмуваха парламента в Ереван. С викове оставка и вън те окупираха заседателната зала. Ако си мислите, че всичко е свършило, грешите. Протестиращи се опитаха да штурмуват сградата на правителството. От Фейсбук премиерът на Армения отговори с думите. В такъв труден момент трябва да стоим рамо до рамо. В Азербайджан улиците също бяха пълни с хора, но празнуващи. Карабах вече е наш. Шуша е наш. Най-важно е, че имаме Шуша. Арменците наричат града Шуши. Стратегически за двете държави свързва Нагорни Карабах с Армения. Споразумението идва 3 дни след като града беше превзет от азербайджанските сили. И към Грузия, където протестите продължават, независимо от вечерния час, който беше наложен. Демонстранти се събраха и снощи пред сградата на парламента в Тбилиси. Те настояват за отмяна на изборните резултати. Опозиционните партии обвиняват управляващите в фалшифициране на вота и отказват да влязат в новия парламент. Американското разузнаване съобщи, че Джо Байден не получава данни на службите. Това ще стане след като изборната му победа бъде потвърдена. Предизборният щаб на Доналд Тръмп и представители на Републиканската партия са завели жалби в поне 5 щата, с които оспорват изборните резултати. Щатите са Аризона, Мичиган, Пенсилвания, Джорджия и Невада. Много от исковете вече са отхвърлени. Според CNN, Тръмп вече не изключва поражението си и обсъжда с екипа си перспективата да се кандидатира на изборите през 2024. Кристофър Милър, който ще замени досегашния министър на отбраната Марк Еспър, посети Пентагона. От Twitter Тръмп обяви, че уволнява Еспър. Не посочи причини, но му благодари за свършената работа. Двамата имаха разногласия за протестите срещу расизма. Еспър се противопостави на изпращането на армията за потушаването на демонстрациите. Следващата седмица Еспър трябваше да пътува до Европа, за да обсъди изтеглянето на американските сили.
Експерти посочиха минусите на разработената от Pfizer и BioNTech ваксина, за която беше съобщено вчера. По предварителни данни, ваксината е с 90% ефективност, но има предизвикателства пред разпространението й. По-точно, ваксината трябва да се съхранява при температура от минус 70 градуса. Според британски учени, това е трудно постижимо за повечето медицински институции. Очаква се производителите да обявят как препаратът ще може да се съхранява на стайна температура. В Румъния фермери и търговци протестираха в различни градове заради затварянето на пазарите на закрито. Страната действа вечерен час. Във Франция директорът на общественото здравеопазване заяви, че има забавяне на заразата там, където действа вечерен час. Помощ за хора в неравностойно положение. 14 доброволци от читалището в Кюстендил ще пазаруват и доставят хранителни продукти и лекарства, които нуждаещи се са поръчали. Още за благородната кауза вижте в следващия репортаж. От миналата седмица всеки кюстендилец, който е под карантина, трудно подвижен или изпаднал в беда, може да потърси помощ, като се свърже с доброволците от клуба в града. Единственото, което трябва да направят нуждаещите се, е да заявят поръчката си по телефона и да дадат точния си адрес. Ние ще извършим дадено тяхно желание, заявено желание за било пазаруване, хранителни продукти, лекарства и срещу каслобон, естествено, хората ще си заплатят, но няма да има нужди, няма да се налага да излизат или да се притесняват от това, че няма какво да ядат или не могат да си пият лекарствата. Доброволците смятат, че за нуждаещите се е много по-важно оказаната им психологическа подкрепа и сигурността, че има на кого да разчитат. Мисля, че е много важно всички ние да се обединим, за да можем да преборим по-бързо тази пандемия и разбира се хората да бъдат спокойни и да знаят, че някой мисли за тях и да знаят, че някой може да им помогне. Телефоните на доброволците могат да бъдат открити на информационни табели, поставени пред читалището в Кюстендил. Цистерна, превозваща лепило, се преобърна и затвори за движение главния път Велико Търново-Русе. Пострадали няма и разпилян товар. Инцидентът станал край село Самоводене около 5 часа тази сутрин. Причините за катастрофата все още не са ясни. Часове наред обаче леките автомобили се пренасочваха по обходен маршрут през Лясковец, а тежкотоварните изчакваха на място. Около 11 часа цистерната беше изтеглена, а движението по главния път вече е нормализирано. Бъдете внимателни на пътя, още повече, че синоптиците предупреждават за облачно време и мъгли, но подробностите след секунди от Ева Кикерезова. От екипа на новините, приятен и спокоен ден. Довиждане!